Здравейте, честит празник! Ние се намираме в хубавото монтанско село Стубел, където вече вървят приготовленията за Гергьовден. Заедно с Иванка Шишкова ще приготвим агнето за днешния празник. Първо да започнем с това, какви са традициите на днешния ден във вашето семейство? В нашето семейство на традициите са за коваме агънцето, обръщаме червата, слагаме ги да се варат и след това пълним агънцето, правиме питка за Гергьовден, хубава питка. Задължително. Да, задължително питка и по някоя сладка децата къде обичат да правиме. Точно като се изпече агънцето, го слагаме на масата, слагаме питката, прекадаме за празника и тогава всички сядаме да ядеме. Това сте го приготвили това от... Вътрешностите са сварени. Лук, стар лук си. И малко зелен лук и прас лук. И подправки, магданозче, копърче, черен пипер и зелен лук, перята на зеления лук. Обаче те не се изпържват. Другото пържиме. Прас лук и червения лук, стария го пържиме, а след това нарязвам перата без да се пържат. Измешваме всичкото, червен пипер се слага, осолваме хубаво агънцето и веднага почваме да го пълниме. Колко време трябва да се пече? Най-малко 2 часа и половина се пече от едната страна. След 1 час и половина обръщаме от другата страна, около 3-4 часа се пече агънцето. Те са и голями агънцата, защото са повече време се е раждало по-рано и са по-възрастни. Да, трябва повече време да се пече. Има и някой, къде може да ги изпечеш и за 2 часа, ама тия... Това конкретно си му трябва повече време да се може да се опече. Имате ли Георги в вашето семейство? В нашето семейство нямаме Георги, но аз съм женена в тая къща 57 години. Това е 57-то агънце, което пълна. За Гергьовден. За Гергьовден. Независимо, че вчера е било Велик ден, например, тази година така се получи, спазвате си традиции. Да, вчера месихме и козунаци, въпреки че е Велик ден. И предишния ден ги изядохме и на втория ден пак месихме козунаци. Спазваме си традицията винаги, независимо кога се пада Гергьовден, винаги колеме агънца и си го печем. Няма... Да не сме клали, не помни, нали? Казвам, 57 години съм тук. 57-то ягне сега ще напълниме. Как се е празнувало? Има ли нещо, което се е променило през годините? Само това се е променило, че на Гергьовден винаги след обяд свири там музиката на селото, на площада. И има много хора, които те обикновено от градовете, които дойдат на Гергьовден, се виждат на тия празници. Гергьовден, Великден. Това само се е променило, иначе няма друго. Всеки си пълни. Дайте да започнем малко да слагаме от плънката вътре и през това време да ми кажете колко хора се събирате, вашето семейство? Нашето семейство е голямо. Аз имам син, дъщеря, 2 внуци, 2 правнуци, и едно семейство, приятели на моя син, идват от Монтана, ще дойдат сега. Та колко се сбираме? 12 човека. И ще ви стигне ли? Или ще има и за през седмицата? Не. Аз обичам днеска за днес. Какво остава, всичкото го раздавам. Не. Понеже сме си селени, си имаме зайци, пилета, шилета, всичко. Кокошки, не сме жълни за месо. Яли сме яко. И за това не се... Днешния ден, казахте, имало е през годините село на селото, в центъра на селото да, се събирали. Да, музика се събираха хората. Беше много хубаво. Но сега няма хора. То няма вече хора. Хората така, че всеки по... Да, всеки по домовете те сега ще... А и то днеска вие да обедте. И след обед те си заминават. Утре са на работа хората. На всеки му идва гости. И трябва... Вие основно приготвяте храната? Да, аз, защото няма друг кой. Добре. Дъщеря ми Монтана и няма кой. Нямам снаха, няма кой да ми помага. Добре, агнето какво казахте? Задължително питка? Питка, да. Сега ще замесим питката и агнето и свещичка, нали, запаляме.
Чекай да видя как се казваше това. Къде се слага върху агнето, не мога се посетим. Някакъв венец, сигурно. Да, венец, да. От... И ако има сигурно някакво останало се... великденско яйце, също яйца, ще сложи. Яйца има, ще сложим яйцата. Има великденско, що така се събраха сега Великден и Гергьовден заедно. Страхотно. Добре, много ви благодаря. Семейство Шишкови подготвят вече празничната трапеза. Може и да останем. Да се почерпим и ние на Гергьовден с гергьовско агне и добро настроение. На твое място и аз бих останала, Билянка, да. Благодарим на Биляна Борисова за това... тази атмосфера и това гостуване, което направихме ние през нея в семейство Шишкови. На втория ден от